Ето какво се случи в предишният епизод. Ликов, имаме сигнал. Последното местоположение на агент Д е Севастопол. Преди да изчезне, прошепна едно име – Теофанес. Това име не съм го чувал от години. Следва продължение. Имаше Роза, но не отговори какво премълчава. Не всичко може да се каже на глас. Особено когато някой може да ни слуша. Говори. Има апартамент. Изоставен от години. Улица няма, но ще го познаеш. Срещу хотел Черноморе. Отиди вечер. Това място не съществува на картата. Но съществува в досието на Теофанес. Тук беше последно засечен. Мирише на прах, страх и тайне. Само тази кутия е тук. Сигурно има касета и пръстен вътре. Познах, аз съм дядо Ванго. На пръстена има цифра 5. Странно. 385, каквото и да значи това число, беше важно за него. Касета от 90-те, трябва да я пусна. Как стана това? 385 е очевидно кода, в който да пусна тази касета, елементарно. Ако слушаш това, вече си в играта. Теофанес не е човек. Теофанес не е човек. Какво пък човек или не, пак ще го намеря. Това беше капан, знаех се, че нещо не е наред. Ключика червено, значи пак някой ме иска мъртъв. Супер, този дрон не е от най-бързите. Най-вероятно няма опция да стреля, трябва бавно да се изнижа. От новите модели стреля. Какво пък толкова? Стандартен вторник вечер с дрон и капан за бонус. Време да те приключвам, дронче. Вземай това ти малка болничка. Исках отговори. Получих война.